Кажи сега, кой те ядосва най-много? Това кажи. Какво да кажа за това? Да Кой те ядосва най-много? Освен нас, никой. друг кой те ядосва? Никой. Ако е имало нещо някога, и аз съм била виновна, прощавам всичко и край. Кажи, Ами, не се ядосваш. нека си па ние. Аз сме си син и майка. Не само ние с тебе. Никой не може да стане друг син и на теб никой не може да стане майка. Лазар не ли те ядосва? Лазар не ли те ядосва? То толкова добро момче. Да. Как ще ме ядосва, бе? Аз толкова си го обичам. Да, много добро. Значи ми купува от време на време и хляб, и ядене. А нас, които той му купува. И оттам, като иде, там ми купуват другите. Да. Ами изобщо съм доволна от всичките. Само от мен си не съм. Защото съм станала вече отгоре-доле. Бях много страшен каприз. Ама вече не си капризна. Вече не си капризна. Не си капризна вече. Не, ами 2 месеца вече се посъглади, ама това беше само кокъл и кожичка. Беше ич да еш. Ели, слуша ли те, Ели? Ели ли? Да. Да ме обича. Слуша ли те? Слушат ме, всичките слушат и всичките ме обичат. Викам, това от тях ли зависи, от мен ли зависи. Аз не мога да се оплача от никой. Всичките ме обичат, и мучетата, и аз ги обичам, всичките. Ясно. Слушам там баби, слушам и се хвалят, името се оплакват. Ама у мен няма оплакване. Ясно. Никога Лазар не ме е отказал нещо. Той не отказва, ама и го не прави. Не се отказва, и не прави веднага. Какво да прави? Това, което обещал, не го прави веднага. Не е толкова такова. Добре, аз не го карам много често, защото на работа, като че виж как се бриша. Като на работа, как си го да карам. Като си дойде па жал ми, че цял ден там моренко, уважават ме всичките, обичат ме. Това за мен най-важното. Ясно. Най-важното. Ясно. И като бях за доктор, и Наско, и Ванчето, и Ели, всичките по мен върват. Защото тук Лазар го нема, дето и ме изплатят се той, да. И го нема. От всичките съм много доволна. Ясно. И благодарение на тях стигнах до тук. Видиш, до колко години? До 91 година. И над 9 години. Той вика, някой ти помага. Викам, една Света Богородица и мъжа ми. Той го нема. Не може, вика, някой ти помага на теб. Той се чуди как така живее и не се оплаквам, ни нищо там, то тук вече друго, па и тук, ако се оплаквам. И аз съм най-зле, на никой се не обаждам. Ама ние го чувстваме. Кога си зле, ние чувстваме. Коя? Че си зле. Кой да го чува? Ние там го чувстваме, че си зле. Ма де се знаеш? Не си мисли, че ние не чувстваме. Де си знаеш? Много зле бях. Не се ме представя. Не. Ще стана дигнато до някъде, боли. Дигна се до някъде, пак не ще. Пък като речи да лягам, събирам ги двата крака, турям до някъде, единия се каче, другия дише. И тази жена много ми помогна за тази.